Здравейте, и аз съм Елрокси, както обещах да снимам на Майнкрафт. И ето, в момента започваме, това е първи епизод. И най-важното да почнем да събираме дърво. Да, не съм в сървър. На сингъл съм. И съм много след. Как да го кажа, също скоро ще си имаме на четвърти епизод на Happy Wheels. Може да го гледате. Един ми подпич ми показа как да се оправя лага. И не ми лагва много, както виждате. Защото първият клип на Майнкрафт, както ако сте го гледали, знаете как много ми лага и е много тъп. За мен поне. И да, не съм много добър буилд. Тоест, не струва много хубаво. Така че ще се някаква къщичка там. И така. Каквато тази къщичка, каквато да е. Така, искам да кажа, че ще имам много игри, които ще снимам. И тази игра, мога да ви обясня каква е точно. Има и Minecraft Pocket Edition за Android. Ако сте с Huawei или всъщност ако имате Huawei или някакъв по-древен телефон с Huawei, няма да ви стане, защото иска значи Jelly Bean, не иска Jelly Bean, не искам много стари версии на Android, но важното, че Minecraft е създаден и за Android, и за Xbox, и за PC. Така като виждате, аз съм започнал един свят. Това е моят скин, който няма. Мисля да започна и поредица на Hexit. Ако искате, само кажете и го правя. Само кажете и на Hexit и го правя просто. Така, както ви казах, не струва много хубави къщи. Това е една игра, която има до някъде хубава графика, ако сте с Texture Pack. Ако сте Texture Pack, да. Още какво да кажа. Най-важното е да съберете е това дърво, но той има 4 вида майчи дърво. Ще направите един лобенч, това се казва работна маса. После едни пръчки се правят, по този начин и става едни пръчки. После може да си направите брадвичка, да набразвам. После може да си направите кирка. Както всички неща, всички уепъни, може да си ги направите. Затова аз ще си направя първо тези. Да, ще взема малко пясък, защото ми трябва да стъкла. Ще покажа също как се правят стъкла в този епизод. Правих лага, както ви казвам. Беше малко трудно, но го правих. И аз за съжаление омъг. Да, и сега тъпия пясък трябва да го махам тук. Да, съберем малко кабелтон, защото ще ми трябва за печка. Първият въглища ще се направим на камена кирка. Може и тук да малко да живеем. Няма да се живеем тук, защото е грозно и смитствено и лайняло. Не бързо ги правя. Просто сега никой няма да живеем тук. Няма да чупя този камък. Взема тук камъка, защото той ще ми трябва за по-хубави уепъни. Също, пак по същия начин се прави, само че като сложите, например е тук така дърво, двете пръчки. Сега на дървото са пясъка и пръчките. И ето така и слагате къбълстон, ето по този начин. По този начин слагате къбълстон, без стрес. И става кирка. Ама той са пръчките, да знаете, не е пясъчен камък, а пръчки. Просто сега нямам пръчки. И ще видим сигурно, сега. Само, да. И това е крава, която ви дава пържоли и кожа. Което се отбива с меч, с каквото ви грим, каквото ви скимни. Както виждате, много крави има и както винаги сноубая. Ето. Така че се махна от сноубая. Да, и с тези пържоли, виждате, ето тук деца бучетата. И с тези пържоли, ето сега, нали нямам бучета по някакви, ще взям две и ще се заредят.
свършил, зарежда се. Ще убия още малко крава, защото ми трябва, защото най-бравата ми свърши, защото съм така да го кажа. Да направим една оплата, една кирка. Ще направим един меч. По този начин се прави меч, без две пръчки, може и с една. Очка. Да, ще направя брадва. Каменно. Ето така се прави брадва. И ето виждате, имам всички уепъни. Аз си ги нареждам така по принцип. Ето така. Ето виждате колко бързо го бия с 2 удара. 100% съм сигурен с 2 удара. 2 удара го убих. Сега и това ще го убия. Аре, колко е. Няма го покажа. Това дето, ето го, точно това дето идва към мене. То е ендерман, което като го погледнете ще ви убие. Сега ще му иба майката. Както ви казвам, ще му иба майката. Как да го кажа? Фак. Къде се е? Бе, ендермана ме изостави. Приятелчето ме изостави и... Значи ще го... Омъга как ма стресна тази крава, някаква само... Вижте само това глава само, гледайте малко. Просто... Не дейте да мислите, че е страшна играта. Много си е забавна. Както виждате, основа много лагва понякога. Това е първи епизод. С малко ще трябва да типа. Тук има скелетони, зомбита. Сега сигурно ще спавнате и сега. За това ще си направим ето тук къщичка. Така, да сложим една врата. Така. Ето така, вижте колко хубава къщичка направих. Моята нобаска къщичка трябва да е нобаска. Но аз съм нобаска, за съжаление. За да гледайте първата нощ. Просто направите така малка къщичка. Насипайте някаква готина, ако сте на обачета някакви. Не знам какво да правите. Просто направите така квадратна къща, като мене. И другото нещо, това да се направите, ето това, тази глупа. Къде са ви аз? И после може да си правите разни глупости. Тук е направено... О, фак. Това е лошо. Нямам къвостон. Така. Следващото, което може да се направите е пеща. И след това я слагате където искате и слагате например пръжолките. И ето то свети около вас. И ако нямате легло, просто чакате да стане. Ето както виждате. Така да не може да влизат зомбита. Това е по принцип за Майнкрафт първата нощ и първи епизод от оцеляването на Елокс. Тоест мен. Какво ще да кажа? С тази кожа може да се прави ето това. Дай ще изгледам някакъв гашник. Дай, ако помислите, че не съм Собикрафт, от сега ви казвам, не ме питайте, ще ви дам сигурно текстурата, ако я намеря някъде, защото много става тази текстура, не е Обикрафт. Изглежда точно като Обикрафт. Малко по-различни брони има и така. Да, това е 1.6.2. Още. Да, пръжолки. Както виждате, ще ви покажа зомбитата, защото сигурно ще е страх, ако видите някой зомби, да не е бос. Ето ги. Къде са, бе? Къде са нашите приятели? Приятели, чайте само едно. Много трудно. Абе, къде сте, бе, бахти болците? Майче ги е страх от мен. Ще чакам някой. Зомбито изглежда едно такова квадратно. Да. Едно квадратно такова с квадратна глава. Да, пиксела играта. Ако не ви хареса,
Просто я зарежете. Виждам крави там. И да, това ще бъде всичко от мене. Дано да ви е харесал клипа. И очаквайте втори епизод от Eurox. И да, чао.